Имате тахограф? Чудесно! Следващия въпрос обаче е къде са данните от него? Защото от 1 юли за автопарковете с МПС-та от 2,5 тона до 3,5 тона, с международни курсове темата вече не е само дали автомобилът има тахограф. Истинският проблем е къде се пазят и кой сваля данните, ако например автомобил е в Германия. Ако процесът ви е шофьор ще го прати, ще го свалим когато се върне, някой ще го подреди. Не, това не е процес, това е хаос. А Tacho Експерт от GPS България решава точно тази част. Благодарение на тази услуга данните се свалят дистанционно от всяко едно превозно средство, а данните идват по имейл. Без флашки, без чакане на автомобила да се върне в базата и без гонене на шофьори за файлове. Ако имате МПС над 2,5 тона с международни курсове, кликнете на линка в профила ни и разберете дали Tacho Експерт е подходящ за вашия автопарк.